Липсват специалисти, които да разчитат дигиталните данни от новите технологии в агробизнеса. В това са убедени експертите по проекта «Интелигентно земеделие. Метод за устойчивост в производството» Петя Христова и преподавателят в УНСС професор Любен Боянов. Акцент от разговора ни вижте сега повече в рубриката «Новина плюс». Приближаването на практиката с теорията е нещо, което наистина трябва да се случи в следващите години, ако искаме нашето земеделие да продължи с дигитализацията, да продължи с преследването на по-високите цели, които са обявени от Европейската комисия, да преследва напредъка нашето земеделие на своите конкуренти от Европа. Не може една Полша с 35% дигитализация в селското стопанство да не наводнява нашите пазари с продукция. Напротив, може, защото ефективността е по-висока при тях. Може, защото при тях дистрибуционният канал между полето и крайния потребител е много по-къс вече. Може, защото в крайна сметка полските фермери са повишили своя въглероден отпечатък и устойчивостта си много повече от българския земеделец. Потребителят днес търси биологично чиста продукция. И докато нашия фермер не се съгласи с това, никога няма да просперира напред. Липсата на работна ръка ще бъде компенсирана от въвеждането на автоматизация, дигитализация в селското стопанство. Даже колкото по-скоро се въведе, толкова по-бързо ще се реши проблема с липсата на работна ръка.